По темата за нашите пари, двойни осигуровки за близо 35 000 души, това предлагат от Националната агенция по приходите в документ, с който нова телевизия разполага. Става дума за земеделците и за тютюнопроизводителите, които сега могат да се осигуряват върху 240 лева. От НАП обаче искат прагът да се вдигне до общия 420. Марина Цекова по темата. Отглеждането на картофи е основният доход на Лъчезар Даракчиев. Днес обаче го няма на нивата. Намираме го пред магазина, където е второто му работно място. Напуснал е полето, защото нито печалбата, нито земеделските субсидии са достатъчни. Субсидията ми стига да си покрие разходите по картофите или семена. Тук ако сложим разходите, субсидията само за това е. Осигурява се върху минимум от 240 лева. Това му струва близо 62 лева на месец. Ако държавата увеличи тези 240 лева на 420, земеделецът ще плаща почти 50 лева повече. В такъв случай... Не мисля да се осигурявам повече, като земеделски производител. Минавам в силата икономика и това е. Експертите от НАП не пожелаха да се аргументират пред камерите ни, но в документа четем. Следва да се има предвид, че след влизането ни в Европейския съюз, земеделските производители могат да получават субсидии и друго подпомагане. Именно заради това и бизнесът, който по правило бойкотира вдигането на минималните осигурителни доходи, би подкрепил идеята. Като цяло, нивата на осигуряване на нетите лица следва да следват поне минимума, изискуемия минимум за минимална работна заплата. Вие знаете, че е 340 лева. Синдикатите не са против увеличението, но искат прагове между 380 и 420 лева, според стопанството на земеделския производител. Сега, ако го приложим за всички на 420 лева, отново ще има неравнопоставеност и ще усетиме дребния земеделски производител. Лъчезар обаче е категоричен. Държавата субсидира сивата икономика за мен. Какво ще реши държавата зависи от наличието на парламент. Тоест, решение можем да очакваме едва след изборите на 5 октомври.